черупковите насъждения, орехи, лешници и бадеми са допустими за подкрепа по всички площни мерки без тези за обвързана подкрепа. Какви са интервенциите, по които производителите на черупкови могат да получат подпомагане? Чуйте. Черупковите не са изключени от подпомагане. По обвързана подкрепа черупковите никога не са били допустими за подпомагане. Черупковите могат да получат подпомагане по базово плащане, преразпределително плащане, млади земеделски стопани, екосхема за трайни насъждения, за намалено използване на пестициди, за ландшафтни елементи и за използване на органично торене, така както и всички останали култури. Не са част от обвързаната подкрепа. Анализът по отношение на културите, които влизат в стратегическия план и въобще икономически анализ за сектора е изготвен от Института по аграрна икономика още през 2018 година. Културите, които са в обхвата на обвързаната подкрепа, са определени като уязвими и приоритетни. Ние стъпваме на база на този анализ.